Здравейте хора, аз съм Fireballs. Ще правим клип по-различен в канала. Ще ви покажете едни от най-добри кола в света. Няма да са най-добрите, аз ще ги взема от други клипове. Не е това първият, съм много кача на голям снимка. Ето сега ще видите. На Меси и на Неймар са тези два гола. Малко бъгнато. Ето гола този. От първите два добри гола. И сега ще спрем това. Ето още един добър гол. Виждате какъв удар. Ето още един добър гол. Виждате колко красив гол. Ето още един супер гол. Виждате колко хубав гол. Ще видите сега петия добър гол. Виждате, ще видите и шестия на Уейн Руни. Ето го и този. Ето още един хубав гол. Не казвам, че е много хубав. Ето ще видите деветия хубав гол. Ето го. Ето 10-тия последен хубав гол. Ще видим още един на Лионел Меси. Предишна беше на Златан Ибрахимович. И ето този. Добре хора, това ще бъде всичко за този клип. Аз бях Fireballs, надявам се да ви хареса.